Добър вечер на 31 януари. Гледате новините на канал 3 с мен, Габриела Василева. Ето и по-важното от днес. Отново жертви на пътя. Двама загинаха при катастрофи в страната. Турският президент Реджеп Таип Ердоган настоява за среща с руския си колега Владимир Путин. Огромен интерес към фестивала на маскарадните игри СУР в Перник. Отново уикенд с тежки пътни инциденти в страната. Войната на пътя взе поредни 2 жертви. При катастрофа между кола и тир в Кресненското дефиле загина шофьорът на лекия автомобил. Друг инцидент между град Николаево и село Едрево отне живота на младеж и вкара спътника му в болница. Тежка катастрофа между тир и лек автомобил стана на главен път Е79 в Кресненското дефиле. Вследствие на удара загива шофьорът на колата. Сигналът за пътния инцидент е получен около 9:15 часа, като към мястото веднага са изпратени линейка и пожарна. Това е поредната катастрофа в района на Кресненските ханчета. На ляв завой автомобилът с гръцка регистрация предприел изпреварване и навлезнал в насрещното движение. Там бил ударен от тир с софийска регистрация. Колата се приклещила между мантинелата и товарния автомобил и била влачена 20 на метра. Вследствие на удара била напълно пресована. Цялата и дясна част е събрана до нивото на левите предна и задна седалки. Движението беше възстановено в едната лента малко преди 10 часа. Следствена група направи оглед на тежкото происшествие. При друг тежък инцидент между град Николаево и село Едрево един младеж загина на място, а спътникът му е в тежко състояние в Старозагорската болница. Двамата се прибирали от дискотека тази сутрин около 5 часа. На десен завой над река Тунджа в посока Николаево водачът изпуснал управлението и полетял към дерето. След полет от над 60-70 метра автомобилът се ударил и отново отскочил. След още 50 на метра паднал на островче в реката. При първото приземяване единият младеж излетял от колата, което спасило живота му, а другият загинал на място. Пострадалият е откаран в болницата в Стара Загора в тежко състояние и с опасност за живота. Екипи на пожарната и полицията извадиха на сушата тялото на загиналото момче. Според специалистите на мястото на инцидента, колата се е движила с над 150 км в час. Поради липсата на яснота колко души са пътували в автомобила, бяха мобилизирани няколко екипа на полицията и на пожарната, които часове наред претърсваха района за пострадали. Предстои да се направи техническа експертиза на автомобила, за да се установи точната причина за тежката катастрофа. Тежка катастрофа и в Словения. Това е най-сериозният пътен инцидент в историята на страната. 70 коли са се нанизали една в друга. 4 загинаха. Верижната катастрофа стана на магистрала на 50 км от Любляна. Ранени са 29 души. Освен леки автомобили, в катастрофата са пострадали и камиони, както и един автобус. Полицаи в продължение на часове вадиха ранените от смачканите коли. Спасителната операция е била затруднена от гъстата мъгла в района на инцидента. За сега причините за най-тежката катастрофа в историята на Словения не се съобщават. Министърът на образованието в оставка Тодор Танев заяви пред BTV, че ще освободи поста си при първа възможност. Той призна, че е бил подведен в текстовата част на предложените промени в учебните програми. Танев призна, че не одобрява особено кандидатурата на Меглена Кунева за нов министър на образованието. По-рано днес в интервю за БНР Кунева заяви, че иска среща на 4 очи с премиера Бойко Борисов, преди да обяви бъдещите си намерения. И още от днес образованието е много важно за развитието на обществото и държавата. То е решаващо по отношение на доходите и в този смисъл децата ни имат право на адекватни знания и правилен прочит на историята. Това са думи на омбудсманът Мая Манолова в предаването Беновска пита по канал 3. Какво още каза по темата общественият защитник? Вижте. Децата имат право на добро, качествено и модерно образование. Да. Децата ни имат право на обективен прочит на историята, на това да получават съвременни, адекватни знания, знаейки истината с всичките нюанси и с всичките страни. Слава Богу, че българина се оказа високо национално чувствителен и спря тези опити да се денационализира образованието, да се обезбългарява, какъвто термин се появи. Сигурно ли си, че това се е случило? Всъщност, обществената реакция, която последва след опита да бъде преместена, както се опитаха да обяснят от Образователното министерство история славяно-българска, която, между впрочем, съм ви донесла Библията на
българския народ. Аз мисля, че това е един добър символ на случващото се през тези дни и е символ именно на националната чувствителност на българина. Дадох си сметка, че 250 години по-късно, след нейното създаване, тя изигра същата роля, каквато и преди 2 века и половина. Тогава един горестен повик за пробуждане на българския народ. Сега също стана символ на пробуждането на българския народ. Интересно го казахте. Какво сте ли написали? Написала съм ви един цитат на Паисий, който е много характерен за случващото се в момента. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Нашите деца учат езици, което е изключително важно за тяхната реализация. Част от тях поемат в Европа или изобщо по света. Но това, което трябва, в което няма нищо лошо, но това, което трябва да знаят е именно кои са, откъде идват, за да знаят къде отиват. Нужно им е много сериозно национално самочувствие, национално самосъзнание, за да бъдат пълноценни. Така че историята няма как да бъде подценявана в учебните програми и в учебните дисциплини. И това е една от препоръките, които съм отправила към Образователното министерство. Погледи към темите от света. Повече от 60 души, сред които и 25 шиитски бойци, са убити в 2 самоубийствени атентата близо до шиитската джамия Сайеда Зейнеп, намираща се в южната част на столицата Дамаск. Това предаде сирийската държавна информационна агенция САНА. Държавната телевизия показа кадри на запалени сгради и разбити автомобили в квартала. По данни на информационните агенции, 2 атентатори са се самовзривили в интервал от няколко минути. Действието се е развило пред мястото за поклонение на шиити от Иран, Ливан и други страни от ислямския свят. Междувременно, Ислямска държава пое отговорност за атентатите. Очаква се обаче броят на жертвите да нарасне. От ООН заявиха, че се борят от 6 месеца чрез преговори да се постигне прекратяване на огъня, както и политическо уреждане на ситуацията в Сирия. Конфликтът там е почти 5 години. През това време са загинали повече от 250 хиляди души, а над 10 милиона са напуснали своите домове, бягайки от войната, търсещи убежище. Отново напрежение между Москва и Анкара. Причината пак е навлизане на руски самолети във въздушното пространство на Турция. На 29 януари Боинг Су-34 е нарушил турската граница по въздух за около 25 секунди, алармираха властите в Анкара. Руското министерство на отбраната опроверга твърденията и ги нарече пропаганда. На свой ред генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг призова Русия да вземе всички необходими мерки, за да няма нови нарушения на въздушното пространство на Алианса. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган настоява за среща с руския си колега Владимир Путин след инцидента. Двамата държавници не са се срещали след свалянето на руски боен самолет от турски изтребител край сирийско-турската граница през ноември. Казах на нашето външно министерство да предаде желанието ми да се срещна с господин Путин лично. Ако такива нарушения, насочени срещу суверенитета на Турция, продължат, то Русия ще трябва да носи отговорност за последствията. Тъй като нарушеното ни въздушно пространство се явява и въздушно пространство на НАТО. Алиансът също следи ситуацията. Командването на турските военно-въздушни сили обяви в базите им специален режим на служба във връзка с оранжево равнище на тревога. Колумбия повече от 2100 бременни жени са заразени с вируса Зика. От Националния здравен институт съобщиха и че в цяла Северна и Южна Америка разпространяването на заболяването продължава. Все още не съществува ваксина или пък лечение на вируса. Към момента има 20 297 потвърдени случая на болестта само в Колумбия. Имаме данни за 2116 заразени бременни жени. Цифрите обаче се покачват постоянно, което е притеснително. До сега не сме имали случаи на бебета заразени с вируса. Въпреки това засилваме усилията си по отношение на клиничните наблюдения. Заразени с Зика има в 23 страни на територията на Южна и Северна Америка, а учените продължават да разработват ваксина срещу вируса. Статистиката показва, че при жените този вирус е по-разпространен, тъй като 60% от всички регистрирани случаи са на жени. Правителството пък съветва представителките на нежния пол да отложат забременяването си с между 6 и 8 месеца, за да е по-сигурно избягването на потенциалното заразяване. От Световната здравна организация заявяват, че около 4 милиона души могат да се заразят с Зика.
И отново у нас 50 милиона лева ще бъдат отпуснати за великденски добавки за пенсионерите. Причината за надбавките за пенсионерите са добрите резултати от борбата с контрабандата, съобщиха от правителството. За януари тази година се отчита ръст на приходите в бюджета от 954 милиона лева спрямо същият период за миналата година. Кабинетът отпуска добавки към пенсиите на най-бедните пенсионери за Коледа и Великден. Ще се отпуснат 50 000 лева, колкото бяха добавките на възрастните хора за тези празници миналата година. За това се очаква еднократната помощ да е 40 лева. Доходният критерий, по който ще се получават парите, е линията на бедност. Миналата година тя беше 286 лева. Тази година линията на бедност е 300 лева. Вероятно, възрастните с пенсия до тази сума ще получат великденската добавка. Възрастните хора с пенсия до 300 лева са около 1 200-300 хиляди. Великден тази година се пада на 1 май. Изплащането на добавките ще стане през април. И една новина за шофьорите. Днес последно се движим с по-евтини винетки. От утре купуваме нови стикери с нови по-високи цени. Въпреки множеството протести срещу поскъпването на винетките, управляващите не се отказаха от намерението си и увеличиха цената на стикерите. Глобите за шофиране без винетка не са ниски. 300 лева е санкцията за лек автомобил, а за тежкотоварен 3000. Акт ще ви бъде съставен и ако не сте махнали стария стикер. Макар и недоволни от поскъпването, хората нямат избор и ако искат да ползват републиканските пътища, трябва да се снабдят с винетен стикер. Закупихте ли си винетка вече? Купих си, да, годишна винетка. Не, аз я карам само в София. Утре купувам, днеска ме изтича винетката. А каква винетка ще си купите? Годишна. Защо годишна? Ами защото по-добре годишна. Не мога да мисля кога ще тръгна, ако тръгна инцидентно, да се бавя да взимам винетка и по-ефтино излиза годишна. Защо не трябва да бъдат повишени цените? Защото няма условия. Нямаме пътища. Решим си колите. Ще се отрази ли на бюджета на българите? Положително. И без това изтънял вече, то е до скъсване бюджета на българите. При всички случаи. И не виждам защо трябва да се повишава винетката, след като бензина толкова поевтинява. Да очакваме ли по-добри пътища и по-добри ремонти вследствие на увеличението на винетките? Дай Боже. Ако тези средства, които ги събират като допълнителни 30 лева сега, отидат за пътища, може би ще се подобри нещо, но стига да отидат там. Съмнявам се. Много се краде в тази държава. Вие нямате представа Северна България, Кочове. Аз постоянно пътувам. Там е ад. Въпреки общественото недоволство, винетките по всяка вероятност ще продължат да поскъпват. От Министерството на регионалното развитие заявиха, че реалната цена на годишен стикер за лека кола е 150 лева. Тази година обаче ще се наложи да платим 97 лева. Ремонтът на Централната гара в София ще приключи на 22 марта, увериха от фирмата изпълнител. Соларни панели за автономно захранване, спортна зала и модерен диспетчерски център са само част от новите придобивки. Обновената гара ще има и специален противопожарен таван. Климатичната инсталация ще поддържа постоянна температура, ще има магазини и детски кът. На покрива са инсталирани панели за топлата вода, а на пероните ВЕИ панели за електричество. Предвидено е и изграждането на трибуна с 600 седящи места с възможност да бъдат прибирани, когато не се използват. От старата сграда, която е построена и пусната в експлоатация през 1974 година, остава само старата мозайка с герба на София. Рекорден брой участници и посетители се включиха в 50-то юбилейно издание на Международният фестивал Сурва в Перник. В рамките на 3 дни кукери и сурвакари съживяха древната традиция и огласиха града с звън на чанове. За атмосферата на маскарадните игри точно преди определянето на победителите разказва Снежана Петрова. И днес продължи изключително оспорваната надпревара в фестивала Сурва. Жури от етнолози и фолклористи с председател професор Георг Краев се е нагърбило с задачата да избере най-добрия състав и да го окичи с златна маска. Това, което следи журито е първо обичая, който се пресъздава, да бъде близък до това, което се пази в селището. Друго, което се следи от журито са маските,
атрактивни групи, така че в различни категории са нещата, които се оценяват. Всяка година има победители, има обаче и победени. Те как приемат загубата? Обикновено има и сърдити, но очакването е, че следващия път ще се представят добре и ще получат награда. Наистина е трудно, няма как всички да получат големи награди. Обикновено добрите групи са повече, отколкото са наградите. Има и разочаровани, но това пък ги мотивира за по-голям ентусиазъм за следващи фестивали да се представят добре. Някои от най-атрактивните и впечатляващи костюми включват елементи от дърво и кожа, както и рога и множество чанове. Теглото им може да достигне до 50-60 кг. Какво коства на участниците да носят подобно тегло и същевременно да завладяват с артистизъм? Любопитно е за целият фестивал, че те се готвят цяла година за този ден. Крият от съседите, от приятелите своите маски, костюми и проявяват остроумие тук на естрадата. Това им е изявата на годината и те наистина всички играят. Понякога има цели села с по 100 човека, които играят и всеки е костюмиран и всеки иска да бъде в полезрението на журито. За златна маска, разбира се, трябва и остроумие да проявиш, артистизъм и в синхрон с маските и с ритъма, защото тук просто всичко е ритъм. Чувате колко страхотни са тези чанове и те са много тежки, обаче това е адреналин, който много рядко можем да намерим в България. Това се случва само тук, в Перник, който е признат за столица на тези маскарадни игри. В финалния ден на фестивала Сурва на площада се изявиха някои от най-атрактивните кукирски групи. Безспорен лидер по брой участници е съставът на село Ярджиловци, Пернишко. Над 200 маскирани герои потопиха журито и зрителите в ритуала сурвакарска женитба. Това е традиция в Ярджиловци. И младо и старо излиза. Моите 3 внуци, те са тук на Сурва. Двамата ми синове, двете снаки играят хоро. Всичко е тук в Сурвата. Това е за нас най-големия празник. Таз годишното издание на Сурва приключи при огромен интерес. Имената на победителите ще станат ясни утре, а официалното им награждаване ще е през февруари. Танци, маски и музика. В тази атмосфера се потопиха деца и техните родители в първия за годината венециански концерт на възглавници. Тайните на класическите музикални произведения им разкриха цигуларят Ивайло Данаилов, виолончелиста Петър Кушлев и пианистката Нона Кринчева. Вижте. Всяка година в края на януари и началото на февруари едно от най-романтичните места в света, Венеция, се пренася в друга епоха. Тогава всички си измислят древни маски и костюми в ренесансов стил. Карнавалът от Италия обаче се пренесе в София. Нона Кринчева се занимава с класическа музика от ученичка. Тя свири на пиано. От няколко години Нона участва в подобни образователни концерти. Спомня си и първият път, когато е показала изкуството на класическата музика на мълчуганите. Младата пианистка признава, че била малко шокирана, защото е било по-шумно, отколкото в една истинска зала за концерти. Въпреки това Нона споделя, че това е голямо удоволствие, защото обича децата. Виждайки как те всъщност много истински и чисто възприемат всичко, мога да видя кое им харесва, кое не им харесва, те са много по-интуитивни. И аз също се уча от тях. Всеки музикален стил има своята атмосфера, своите специфики и така поднесено и образно за децата, според мен е много по-лесно да възприемат музиката. В момента се намираме в един момент на спад, на интерес, но тя няма да изчезне. Според мен това няма как да се заличи, защото когато нещо е стойностно, когато нещо е истинско и е на такова ниво, качествено, няма как да изчезне. То ще остане в историята. Истинските ценители продължават да слушат класическа музика. За един истински карнавален ден всички гости, и малки и големи, бяха поканени да сътворят най-красивите венециански маски. Имаше и конкурс за оригинален костюм. След всички забавления, гостите се настаниха удобно на възглавниците и заслушаха класическата музика на младите музиканти. Новак Джокович спечели титлата на откритото първенство на Австралия при мъжете. На финала в Мелбърн сърбинът победи Анди Мъри с 3-0 сета.
Джокович спечели 6-та си титла в Австралия, с което изравни рекорда на Рой Емерсън, но стана първия, който го прави в Open-ерата на тениса. Това бе 11-та титла от шлема за сърбина. Първия сет мина изцяло под диктовката на Ноле. Той постигна ранен пробив и набързо поведе с 3-0. Последва гейм за Мари, който обаче бе пробит при следващото си подаване. Така сета отиде бързо в сметката на Джокович след само 22 минути игра. Втория сет бе далеч по-оспорван. Джокович успя да пробие в седмия гейм за 4-3, но поставения под номер 2 шотландец върна пробива мигновено. След това двамата си размениха 2 гейма преди да дойде 12-тият, в който Мари бе пробит и сета отиде в сметката на Новак с 7-5. През третата част интрига отново не липсваше. В средата на сета двамата си размениха по един пробив и в крайна сметка стигнаха до тайбрек, в който световният номер 1 бе по-концентрирания и спечели с 7-3 точки. Така в повторение от миналогодишния финал в Мелбърн, когато Мъри успя да вземе 2 сета, тази година шотландеца преклони глава далеч по-лесно и ще трябва да почака преди да достигне до третата си титла от големия шлем, след триумфа в Съединените щати през 2012 и Уимбълдън през 2013 година. Джокович започва перфектно годината и ще пробва да стане първият тенисист, спечелил и 4-те турнира от шлема в рамките на една година. През 2015 му се изплъзна единствено титлата на Ролан Гарос, губейки от Стан Вавринка. Надеждата ни за олимпийски медал Ивайло Иванов не успя да спечели отличие от провеждащата се в София Европейска отворена купа по джудо. Той загуби драматично от Рустам Алимпи от Азербайджан. Иванов, който вече се извоюва квота за игрите в Рио, водеше в схватката с 3-1 предупреждение в последните 8 секунди, но допусна Алимли да го излъже и отпадна още след първата среща. Така България остана с един медал от Европейската отворена купа по джудо в София. Среброто на Ивелина Илиева в категория до 57 кг, което тя спечели вчера след като контузия и спря да излезе на финала. Претърпях операция преди няма и 3 месеца, 2 месеца и половина някъде. И на полуфинала просто усетих, че нещо не е наред. И решихме, че е по-добре да се запазя. Не искахме да рискуваме и затова не излезнах на финала, но се оказа, че не е сериозно. И за следващото състезание ще мога да бъда пълноценна. 27 наши състезатели взеха участие в турнира. Освен Илиева, която се бори за олимпийска квота, пета при 52 кг се класира Бетина Темелкова, а Денислав Иванов взе 7-то място в категория до 60 кг. За състезанието в зала Фестивална в София пристигнаха 385 състезатели от 52 държави. До преди една седмица или 10 дена ние бехме поели голям риск с тази зала, тъй като вие знаете, тя е малко стара зала, неприветлива и освен това се притеснявахме изключително много за времето. Помните какви температури бяха, а залата е много студена, но в крайна сметка успяхме да направим залата по начин, по който да не може да се познае и в резултат на това представителите на Европейския съюз по джудо ни дават много висока оценка за организацията. Асен Короджиев разкри, че страната ни кандидатства да приеме Европейското първенство за младежи през 2017 година. След минути започва предаването за градски теми на канал 3, Часът на кмета. Кой ще е гост в него, ще разберем от водещата Бисера Илиева. Добър вечер, Бисера. Добър вечер, Габи. Днес ще предложа на зрителите глътка свеж въздух. Малко бягство от общинската реалност заради младостта на кмета, който ще ми гостува след минути. Макар и млад, кмет впечатлява със своя устрем и желание да промени нещата, с шампионския си дух и с това, че след изборите продължава да печели симпатии. И утре стават точно 100 дни от встъпването и в длъжност в първият и мандат на кмет. В последната седмица много се говори за неприлични кметски снимки, но доколко едно далечно минало може да определи бъдещето на един млад човек. Искрено не вярвам, че българското общество е паднало до там да съди за това колко кадърен е един човек по снимки, направени преди години, без да обръща внимание на образование и професионални постижения. Снимки от личен живот на човек, който по това време не е бил нито кмет, нито пък кандидат за кмет. Точно за това днес в Часът на кмета ще говорим за общински теми с Таня Иванова, кметът на кметството в село Владая. Въпроси на живо ще очаквам от вас след минути, когато Часът на кмета настъпи точно в 20 часа. Благодаря ти, Бисера. Не пропускайте предаването Часът на кмета след минути в ефира на канал 3. Така се разделяме. Останете с програмата на канал 3. Спокойна неделна вечер.
Новата седмица започва с хубаво време. През деня облачността ще се разкъсва и ще намалее до предимно слънчево време. Над източните райони ще има слаби превалявания от дъжд. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, а максималните между 10 и 15. Вторник и сряда минималните температури ще бъдат между 5 и 7 градуса, а максималните ще се повишат, достигайки до 17. От четвъртък ще започне заоблачаване и постепенно захлаждане, което ще продължи до края на седмицата. В петък ще настъпи понижение на температурите с 5-6 градуса и ще има временни превалявания от дъжд.